Съм бизнесмен. Не съм богат и вече не съм женен. Не съм и особено благочестив. Но да, и аз съм преживявал драмите на всеки човек. Щастливите случайности, лошите случайности, правилния брак, грешния брак, но като цяло между Абдулах Юнал и Ахмед Мюмтаз Тайлян няма прилики. Има голяма разлика в мащаба, но най-комфортно се чувствам в театъра. Защото там имаме 6 или 8 седмици за репетиции. Може да се подготвим и в киното е така, но в телевизията трябва да сме много по-бързи. Работният ни график е много сгъстен, но мога да кажа, че навсякъде ми е добре. Ако питате за предпочитанието ми, ще посоча киното, защото там работата е по-старателна и времето е повече. А и знаем кога започва и кога свършва. При сериала не е така, започвайки не знаем колко ще продължи, а това не е лесно. Сериалът разказва за разбирателството и неразбирателствата между семейства с различен начин на живот. В Турция от години съществува проблем с поляризацията в общуването. Сериалът може да се разглежда като предложение за решение на този проблем. Каква е културата на съвместното съжителство, как да се разбираме, трябва да се фокусираме върху нещата, за които сме съгласни, а не върху тези, за които има неразбирателство. Сериалът е и нещо като тест за това дали хора с различни вярвания, с различни политически убеждения, от различни социални класи могат да живеят мирно в едно общество. Намирам това за много позитивно. Това е един градивен конфликт. Затова и харесах сериала от началото. Когато бях зрител, още не участвах в него. По-късно се присъединих. Любовта е нещо напълно нормално в живота, не е необичайно. Любовта не се влияе от политически убеждения, социална класа, разлики във възгледите и така нататък. Любовта е любов. Моят герой се влюбва и това е напълно нормално. Дали бащините